Какво става, хора? Аз съм Фаничай и днес ще играем на Сплег. Това е... имаше една лопата, трябва да чупиш на другите пътята за да паднат и целта е да спечелиш. Але, така е, почнахме. Давай. Не, аз сам се прецаках, брат, да, не ме яд. Да, пак се прецаках, хора. Каже падна, само аз не съм прецакал. Окей. Не! Како е, човек? Како е? Няма проблем, хора. Влизаме. Ходи бе. Сплег показва червено. Така. Чай да чакаме, хора. Хора, ще включвам клипа, когато сме в игра. Така. Пауза. И хора, в игра сме. И... не знам кога почваме. Айде, почнахме. Така е. Не. Така е. Не, мале. На късмет. Мале, падна хората. Не! Абе, много съм зли, бе. Да, това съм много зли. Не, бяга от тук, бе. Брат, паднах. Значи. Толкова ли е трудна тази игра? Не е трудна. Хора, ще се включим в игра. И хора, в игра сме. Опа. Окей, гръмнахме едни. Няма да падаш. Не! Паднах. Да. Ако сте се чули нещо, забравете го, нищо не се чули. Хора, мисля да е отваря този клип и играта ми харесва, обаче съм нюх на нея. Ама ще се научим, Поне съборях някой. Това е някакъв постижение за мен. И ако ви е харесал, палец нагоре, комент или subscribe. И довиждане!